Здравей, Руми! Здравей, Стойчо! С семейството ми планираме да купим къща. Може ли да ми кажеш нещо повече за локацията на тази къща, в която сме в момента? Тази къща е едно от любимите ми произведения на архитектурата в София. Намираме се точно на същата прака, където е италианския колеж, лицей. Това в момента е дневна, която е по-голяма от един стандартен апартамент. Невероятни гледки, аз виждам. Гледка към Витоша, към Люлин планина и към Стара планина, разбира се. Абсолютно 360. Като каза 360, всъщност на покрива има тераса, която е предвидена точно с тази цел. Има такава зона, барбекю, предвидени са всички неща. Панорамна тераса. Панорамна тераса, огромна. Какво можеш да кажеш за тази къща като качество на строителството? Качеството тук е уникално и безкомпромисно. Строителите, инвеститорите са семейство и стандартите тук са доста по-високи от обикновените къщи. Точно затова и основите са 4 метра надолу в земята. Със сигурност е нещо, което не се среща често. Ама дизайна, колкото като виждаме, доста модерен. С френски прозорци ли ще бъде всичко? Точно така. С френски прозорци тези гледки не бива да бъдат скрити. Къщата е на хълм. Имаме невероятни гледки, аз виждам. Гледка към Витоша, към Люлин планина и към Стара планина, разбира се. Абсолютно 360. Да го направим пак, беше страхотно, просто тя да не говори. Киносалон, фитнес и спа. Всичко това във вашия нов дом.